Балък екмек. Най-вкусният рибен сандвич. Ще използваме скумрия, сега ще я филетираме. Ще използваме домашно изпечен хляб. Отрязваме го. След това екстра вържен зехтин и върху рибката. За хлебчето червен пипер, а за рибата ще посолим. Към скарата. Освен филе с комария ще използваме домат, зелена салата и лук. И нашия специален сос – зехтин, лимон и чесън. Феноменално!